Спаси ги. Живот и смъртта ли ще правим политика, господин генерал? Гробовете станаха повече от нивите. Юнаци. Настроя за моите юнаци. Ние бяхме робско племе. Българинът днес със своя напредък удивлява и приятели, и врагове. Това е величието на България! Да живее България! Да живее България! Да живее свободна и независима България!